И здравейте хора, в днешното видео ще видите каква победа направих на Reload Zero Build Duo Fill. И преди да започнем пак се завръщам, но вече е наистина активно и всяка седмица ще се опитвам да качвам по едно видео. И не забравяйте да дадете лайк и да се абонирате за канала с камбанката и продължавайте напред с клипа. Хора, нещо ми спря рекордването, но обаче пак съм тук. Надявам се да не спре пак. Хора, вижте само какво намерих. За първи път го намирам. А това е именно Митик Чъг Джъга, който е безкраен. Майко мила. Няма да ти го дам, братле. Бегай. Митик Чъг Джъг. Йоу. Никога не съм го виждал даже в Reload. Това е доста рядък би трябвало. Току-що даже от Legendary Chest ми се падна златен хамър Soul Rifle. Имам късмет, имам. Митик Чъг Джъг, хора. Това е скандално. Аз мога да го пия когато си искам, защото той е безкрайен. Ще гледам обаче да не го държа много, защото като ме видят с този Чъг Джъг ще го държа. Всички ще искат мене да ме убият. То там чух, че има чарч шотган. Ооо! Братлето трябва да чилне. Брат, що си използвах Чъг Джъга? Тая хора някакво... пробва. Човек! Имах митик! Брат! Хора, избрах най-доброто решение, а то е да играя сам на долута. Колко добро решение само. Сега със сигурност няма да умра от началото. Вие ще видите. Наистина няма да умра от началото. Със сигурност този човек няма да ме убие. Аз ви гарантирам. Братло! Но това братлето има от новия снайпер. Този със сигурност няма да ме убие от началото. Аз това ви го гарантирам. Казах ли ви, този няма да ме убие. Аз като ви кажа нещо е така. Ето ако хора, между другото, новия да спра да се егаля новия Lever Action Rifle. Дали да го взема? Аз съм до някъде aimbotter с него. Обаче... да знам.
Hunting Rifle сякаш е по-добър. Между другото, много се радвам, че върнаха Charge Shotgun, защото с Charge Shotgun аз съм много добър. Но махнаха Stinger SMG-то, което е наистина много тъпо. Както махнаха Heavy Assault Rifle и Infantry Rifle. Но... да. Бих си фото на празно, няма да коментирам. Оу! Хух! Шиш! Мале, с мамут пистала. Колко си правя. Мале хора, защо не снимах като набих тази 170-ка, бе? Ама край! Човек! Ще снимам как умра, обаче няма да снимам как. Брат. Толкова съм трагичен, че аз няма да коментирам колко съм трагичен и че не ставам за нищо. Сега се опитваме на последна игра. Ще видите как се изложа. И... видеото ще свърши! Ей! Колко готино само звучи това, хора, нали? Наистина много готино. Това е най-готиното нещо. Между другото сме в отбор с OG. Той има Dark Voyager скина. Но я не играе. Да. Защо трябва винаги, като снимам видео, да играя по най-трагичния начин? Не мога да си обясня. И разбира се, аз трябва да помисля. Излизаме. Нашия се ребутна. Без IQ Play. Това трябва да го взема. О, шиш! Един път да не се усера. Хора, току-що искам да видите долу 160 метра снайп. И му набих 160. Това ще се опитам да го вкарам в видеото. Някак си. Защото аз не съм най-добрия едитор. Не съм най-добрия едитор, но току-що намерихме Лилав Спас. Сега трябва да си Ето тай. Вече би трябвало да е заснето. И ще го сложа някъде, като едитвам видеото.
се опитам поне. Иначе имам Лавс Пас. Това е най-доброто оръжие. Нашия малко да помогнете и... Какво ще кажа? Опа! Я не дей ти да ма спамиш мене. Тук какво ги правя, бе? Опа! Само мене ще ма направят на нищо. То си ма спас. Дали ще е златен? Не. Лилав е. Ще комарахна на моя. Брат, Вик... То, що ми изпраща сега видео, бе, брат. Хел, И тук вече си правя лайката. И тук вече наистина си правя лайката. Еми, то мене е, брат. Аре си, бе. Буквално клипа хора, който Виктор ми е изпратил. Травис Скот! Видял е Травис Скот. И е трябвало да ми го изпрати, брат. Плиз! О, майко. Шит. Абе, те да не са махнали търндър шотгъна, бе, брат. Хел. О, спашчето ми ли си взел ти? Спашчето ли ми си взел, грозник такъв? Спашчето ли си взел, бе? Дефолтка! Не, брат, те трябва да умрат. Аз не ме интересува, тези трябва да умрат. Хора, пак беше ми спрял записа, но обаче те се отказах да се опитвам да ги убия, защото ме убиха още няколко пъти. По-скоро още един път, но отказах се. Бързо, сплашки, сплашки. Спасам дефолта. Хора! Брат, мами! Най-голямото говедо! Вижте ги там как се хилват с плашки, бе. Обаче наистина трябваше да убия дефолта. Аз съм наистина много слаб. Ако може днес всеки да ме хитва от всякъде, нали? Не сме се разбирали всеки да ме имба от хора. Хора, моя уби някакъв, който имаше златен скар. И аз не можах да го взема. Хора, буквално тъпия ми запис спря за 20 път. Той е моя... йоу. Аниментито е на ланчфот. Хората там се ръшкат в мой нашия момент. Опа!
Насрах ли бе, момченца? Бием се на едно соло, което би трябвало да е анимейт. Ти умираш! Let's go! Бра. Let's go. Брат, си искам коронката. И хора, това ще от нещо видео. Не забравяйте да дадете лайк, да се абонирате за канала с камбанката. И от мене до следващия път.